Господин Тренев, какво е за вас Васил Левски? Аз ще цитирам британската писателка и изследовател на Левски, Мерсия Макдърмот, защото тя може би най-добре е представила Левски за всеки един от нас, българите, и за целия свят. А именно, тя казва: Левски е чудото на България, нейното най-голямо съкровище и най-скъпоценният и дар за човечеството. Второто, което тя допълва, е: на българите не им трябва Бог, те си имат Левски. Смятам, че по-точно описание за Васил Левски не е имало от чуждестранен автор и че по този начин аз себе изразявам себе си в Левски и Левски в себе си и във всеки един българин. Аз лично вкъщи и вкъщи живеем с още трима личности, за съжаление покойни, но това е единия Васил Левски, другия е Христо Ботев и Георги Раковски. Вие сте сравнително млад човек. Кога се загледахте в титаните на нашето възраждане и колко години от живота си им посветихте? Още от много малък, най-вече на Левски. Доста по-късно открих Ботев, Раковски и разбрах, че всъщност Ботев е буквално до самия Васил Левски на пиедестала на тази неразбираема за нас, може би, или за повечето българи, все още фигура Васил Левски. Това стана още когато бях в първи клас. И, за първи път видях негова снимка, не картина, а снимка, която беше изложена в класната стая. До тогава не го бях виждал на снимка, само на картина. Поне това са ми спомените. И много се впечатлих от неговата снимка в бюст, най-известната му снимка, една от най-известните му снимки. И разбрах вътрешно, че искам да знам повече за него. Да. Споменахте Мерсия Макдърмот. Тук още Че Гевара цитирате в началото на книгата, Жорж Норижан. Цитатите от тези чужденци водят ли към мисълта, че те знаят повече за Левски, отколкото ние знаем? Мерсия Макдърмот със сигурност знае повече за Левски, отколкото ние знаем. Аз съм разговарял с нея 3 пъти на живо и тя ми разказа неща за Васил Левски, за които тепърва смятам да се изяснят и напишат, за да може хората да получат повече информация за международната дейност на Васил Левски. Със сигурност и Че Гевара е знаел, защото той няма как да напише на снимка на Васил Левски, че би желал да прилича на единствения син на Балканите, на когото той се възхищава най-много. Както и Жорж Норижан и сър Стивън Рънсиман, който също е писал за Левски, английския историк и дипломат, но по-скоро те са успели да осъзнаят същността на Левски, такава каквато е. Докато на нас, българите, това някакси ни отбягва, защото за съжаление българската историческа гилдия
една част от тях, по-голямата част, по някакъв начин винаги политически са представили събитията угодно за дадената епоха. Ако в първите години на освобождението Левски не е представен напълно адекватно поради факта, че първите 15-20 години са, даже и 30, след смъртта му са били живи предателите на Левски, които са наскарявали умишлено Левски, то след техната смърт политически и в царство България и след него, пък той е строго определен как да изглежда неговия образ. А пък сега в днешно време, 2024 година, той е силно дегероизиран, деидеализиран. Изобщо опитват се чрез външни фактори, тук е момента да кажа, че това не го правят просто българските историци, това е една политика, която тече поне от 70 години насам, за унищожение на българското съзнание и на българската история. И тази политика е интернационална от глобалния елит, който повече от 600 години насам, още от унищожението на маите, чрез една секта, която и до днес съществува, ще си позволя да не казвам името, е заграбила съкровищата на маите, както и тяхното познание, и вече няколко стотин години унищожава света чрез фалшиви войни, изкуствени борби помежду си. Падането под османско иго е нейна има нейна заслуга голяма. И днес унищожаването на редица артефакти по света и археологически постижения на човечеството, както в Иран, Ирак, Шумерия, така и в Сибир, Русия, Китай включително са унищожени десетки, стотици там е особено артефакти. Културната революция пък. Културната революция е всъщност плод на тази секта, за която говоря. Може би малко по-натам ще разкрие как се казва, кога е създадена. Чрез тези външни фактори, натискайки част от българската историческа общност, се дегероизира умишлено и изкривява личността на титани като Васил Левски, на които дължим всъщност създаването на новата българска държава. И от които целият свят по-късно се учи като политици, хуманисти и революционери. Вашата книга не е биографична, концентрирана е основно върху делото на Васил Левски и ролята му, както за българското освобождение, така и в един по-широк световен мащаб. Кое всъщност е най-важното в книгата? Книгата е концентрирана в две важни точки, два важни аспекта. Единият е предателството на Васил Левски. Има ли предателство? Обесен ли е? И втората е всъщност уставът на Българския революционен централен комитет, военното ръководство на Васил Левски и комитетите му, защото в момента по никакъв начин не се показва на младите българи, не се открива, че Васил Левски създава първата официална тайна полиция в света, която има 3 звена. Тайна полиция, която е съгледвала самите комитети и революционерите. Тайна полиция, която е следяла външното разузнаване и външните неприятели на България. И трета тайна полиция,
която е гледала народа, какво прави, какво е положението в народа. Тези 3 звена са били под шапката на Васил Левски и 3 звена са били изключително секретни и е имало иерархия на тези, които са знаели за всяко едно от отделенията на Васил Левски. По този начин горе-долу е създадена, между другото, и Азиатския департамент на разузнаването на имперска Русия. Той е бил изключително сериозен. Тук трябва да се похвали тази военна организация в всичките си военни аспекти, които днес познаваме. Те не са се променили кой знае колко. Както и департамента, така наречения черен кабинет, по подобие създаден на Азиатския департамент, който е създаден от Османската империя, за да може да разбие тайната полиция на Левски. Оказва се, че нито Азиатския департамент е успял да го направи 12 години, най-вече последните 5 от живота на Левски, нито черния кабинет, хеле пък Intelligence Service, английското разузнаване, което също е било много силно на Балканите и е следяло непрекъснато Васил Левски, който между другото е имал и връзка с Intelligence Service. Това е едно от нещата, за които Мерсия ми каза, и че всъщност той е работил с Скотланд Ярд. Тук е момента да кажем, че един от шефовете на Intelligence Service, на отделението, който обаче е работил срещу Васил Левски, е писал до Найден Геров и до руското разузнаване, защо османската полиция е знаела за комитета на Левски в Ловеч и няколко години те не са го заловили. Но тук е така друга сфера на тълкуване и изобщо това е отделна тема. Важното е, че Левски не позволява чрез своята висока разузнавателна структура никой да успее да разбие неговата военна организация и това позволява той да създаде около 24 000 души армия, военна структура, армия от мъже, за която пише самия султан. Как е възможно един мъж да създаде армия собствена без помощта на Русия? Да. Аз оставам с впечатление, че в вашата книга няма предположения. Всичко е представено със съответните документи, дори устава, наредата, писма са фототипни издания. За щастие и са преведени на сегашния ни език, за да можем да осъзнаем съдържанието. Как се здобихте с тези много трудно, документи? Между другото, защото повечето писма на Левски не са сканирани, няма ги в оригинал, не може да се намерят, ако ги поискам не ми ги дават. За мен тези писма наистина са ценни, трябва да се пазят в секретен архив, но при изискване от страна на българи, които се занимават с Левски, а не просто така от немай къде, би следвало да ги изваждат. За съжаление, обаче, аз не получих такъв достъп и намерих много трудно точно тези писма, които ми трябват, с изключение на 2, които се укриват и само съм ги преписал, че съществуват, какво точно Левски е казал. Те никога не са публикувани фототипно. Едното е писмо, всъщност, където Левски казва, че българите не трябва да очакват помощ от никого и че сами трябва да си извоюваме помощта чрез
задружителни усилия, именно тази армия, която той е направил. Това писмо само съм го дал в нормализиран език, тъй като го няма. Заведено е като архивна единица официално още 60-те години, 50-те години на миналия век, но не съществува. Има и още няколко такива писма на Левски, които са изключителни. Те също не съществуват, няма ги, уж са изчезнали. Но другите писма, в които Васил Левски пише до Каравелов, Любен Каравелов, изключителна информация, или до Величка Хашнова, който е препис, или пък до заплашителните му писма, до чорбаджиите, където казва, че сега трябват пари, сега трябва да се присъединят, после ще бъде късно, и че не очаква за закъснелите да има камбаната да бие втори път. Те са неприятели. Вече и всъщност тези писма показват, всяко едно от тях, изключителната политическа и революционна подготовка на Васил Левски. Това, че той не е прост самоделец, самодеен деец, който е тръгнал от нема и къде. Дори мога да кажа, че голяма част от войводите ни, които са били още от падането под османско иго до сега, до края на 19 век, всички са били високо образовани. Това не е вярно, че са били прости, неуки. Дори самия Панайот Хитов е бил с няколко езика е знаел, но умишлено днес се правят филми, в които показват, че нашите войводи са прости, озверели убийци и така нататък. Много е важно да се прочитат тези писма, които сме ги избрали, 10 на 15 писма на Левски, които показват точно неговата политическа ангажираност, политическата му дейност, неговата много висока мисловна дейност, там където той предупреждава да не се правят бандитски обири, където предупреждава да не се взимат пари на сила от хора, които той не е разрешил, че трябва да се премисля много сериозно всяка една тактика, действие, да бъдат всички тайни, да не се приемат нови членове без специално разузнаване около тях. Всичко това и още много неща такива, той ги е споделял. Там, където той казва, че се е обещал на българите да служи до смърт. Едно от тези писма е всъщност до Анастас Попхинов в 1972 година, когато Анастас Попхинов, който става помощник на Димитър Общи и се обръща срещу Левски, започва да го обвинява, че едва ли не Левски е бил единствен диктатор. И Левски му казва, ти не виждаш злото, което идва, и ти не си народен човек. Аз съм се обещал още от 1961 година да му служа до смърт. И дори даже Левски е бил доста мек с него и му е казвал, дори му се е оправдавал с това, че ти ме познаваш още от еди коя си година, аз какъв съм и какво правя. Може би това е грешката му, че остава да по-дълго време да мародерстват хора като Анастас Попхинов, Димитър Общи, Васил Бушаранов, адютанта на Димитър Общи, хора като Вутьо Ветьов и Иван Ветьов. Защото той е изпълнявал всяка една стъпка от устава и от наредата. Никога той не ги е прекрачил. Докато те го прекрачват, те не изпълняват точките на устава и наредата, които са политически и военни, и заради глупостта им и омразата им, заради това, че една част от хората в устава
в организацията на Левски правят всъщност организация само и само за да могат да получат пари, а не толкова заради освобождение, разбиват една структура, която е могла да бъде успешна и да разбие цялата Османска империя. Вие давате фототипни устава и наредата. Впечатляващо при наредата е бялото поле на всяка страница. Доказателство ли е това, че Левски е бил голям демократ? Защо са белите полета всъщност, да кажем? Тези бели полета, аз смятам, че те са като допълнение към наредата отстрани, като точки, които по-скоро... Аз си ги представям, ако има някои предложения, примерно. Предложения, точно така. Да, и точно за това го давам за пример, като допълнение и предложение към политическата конституция. Това е конституция. Всеки трябва да знае, че това е първата конституция на България, да, създадена от Левски. Тук се спекулира от историци, че Каравелов я е направил, че Ангел Кънчев. Това дали е преписал Ангел Кънчев и дали Ангел Кънчев е дал 2-3 предложения, няма никакво значение. Левски е основателя, основния. Даже самата нареда на Левски е променена заради Каравелов и част от точките са изкривени, както сега Конституцията ни се опитват в днешно време. Виждаме някои промени, според мен не толкова демократични в законите. Тогава са си ги изменяли и са се опитвали да насилват Левски да измени част от точките, за да бъде по-удобно на Каравелов. И той го прави. Включително в устава на БРЦК част от точките на устава са изменени, направени са да ги кажем, либерално. Дори са премахнати, доколкото знам, 7 или 8 точки още от устава, които са били на самия Васил Левски. И то премахнати от Каравелов. За оригиналния устав, знаете ли къде се намира сега, в наши дни? Той има запазени бройки. Има един в Истанбул, има един в Централно разузнавателно управление в Съединените щати в архива. Имаме един ние, който сме го издали сега. Той е в, между другото, много добро състояние на устава. Има един два в музея на Васил Левски. Не знам защо не са публикувани, не са показани, между другото, в оригинал. Дори да не бъде показан в оригинал или поне веднъж годината да се показва, трябваше да бъде сканиран, да го има издаден, да се издаде и да се чете от българите. Това не са го направили в музея на Васил Левски. Нито държавата го е направила до сега. Издаване частично в някои исторически книги, правен е опит за неговото разтълкуване, но частично и угодно според времето, в което се намира. Значи, вашата новоизлезла книга е първата, в която е публикуван... За първи път се публикува устава фототипно с коментар към него. Може да се допълнат още неща. Той коментар е не само към устава и към наредата. И коментарът е, бих казал, сериозен, защото се дава възможност хората да разберат кой е революционерът Васил Левски и какво е създал като революционна организация. Всеки, който обаче застава сега и казва това не е вярно, смятам, че без да покаже доказателства и без да се аргументира, е просто един, в кавички ще го кажа, викач. Викач, който не
не обича Левски, защото той не може да отрича нещо, което е факт и което е признато от големите разузнавания, като ЦРУ, КГБ и други такива от 20 век. Вашия труд развенчава мита за вината на поп Кръстю по отношение на предателството на Левски. Кой е всъщност поп Кръстю? Да започнем от тук. Преди да започнем с поп Кръстю, искам да кажа, че в тайната полиция на Левски има едни кодове, много интересни, които той за първи път ги вкарва. Имената на хората се определят с специални номера. Примерно, номер 2114. Това е посветения революционер, т.е. този, който е вътре в революционния комитет. Тия, които не са проверени като революционери, нямат номера и те, докато не докажат, че са годни за работа, не им се дава номер. Също така, председателя на комитета има дадения комитет, примерно в Кърджали или в София или където иде, има номер. Комитета се казва номер 777 или номер 222. Този комитет по този начин е построен като някакво сдружение, тип сдружение, или пък комитета се намира в читалището, предимно в читалища са ги правили, за да може да, или училища, да може да заблудят полицията, и е имало стая, примерно с номер 2114. Всеки един от революционерите е знаел, който е бил член на комитета, и със специална тайна лозинка, която е била изрязана по специален начин, е трябвало чрез специална абревиатура, която ще каже, почуквайки на вратата, да бъде допуснат и да се говори специално за революция. А ако той не е посветен, той отива просто в читалището. И ако мога да цитирам, примерно, Централният таен български комитет, цитирам, Централният таен български комитет съобщава, че лицата номер 1160, 38, 30, 17, 12 са приети в дадения комитет. Примерно, кой е скрит под номер 1116? Това е Стефан Карагьозов. Или Хаджи Дося, който е 38-30. Хаджи Славчо, който е 17-12. Когато е трябвало да се срещнат някъде и да се знае, че този, който ще отиде да пренесе тайно писмо, ще го пренесе при правилния човек в Букурещ, примерно, или в Гюргево, Румъния, Русия, където иде, този, който трябва да го изчака от емиграцията, трябва да е вътре в комитета. Ако човекът, който е от чужбина, не посветен и не от комитета, той няма да може да добави следните абревиатури, които ще прочита тук, за да се оповести, че той наистина е от комитета. Именно, човекът, който е член на комитета, ще, отивайки при другия революционер, ще съобщи с лозинката, изказвайки АТБТ, РК. Това означава една секунда, сега ще го прочита, извинявам се, просто не мога наизуст да го кажа винаги, защото е много информацията. Това означава: аз и ти сме български таен революционен комитет. АТБТРК. Аз и ти сме таен. Аз и ти сме български таен революционен комитет.
човекът отсреща трябва да каже следното. Сега ще го кажа. Сега, за да не губа време, ще кажа. Човекът отсреща трябва да каже подобна абревиатура, която, разбира се, е само под абревиатурата АТБК, примерно абревиатурата АТБТРК, което и двамата знаят в превод какво означава, и тогава вече започва разговора за тайната революционна организация. Другият възможен код е примерно здравейте, мистер Гросватър, нали, което на немски означава господин и дядо, но примерно в писмо, ако Левски напише донесете мистер Гросватър, това означава оръжие, или мистер Сон, което зон, нали, на немски, което означава агент, таен агент. Така че това са само една малка част от тези абревиатури, които са ползвани в тайната полиция и показват високия интелект на Васил Левски и на хората, които са работили с него. Това, разбира се, е било практика и в Османската империя по-късно, било е практика и в Азиатския департамент на руското разузнаване, но нито едно от тези разузнавания не е успяло да хване Левски. Винаги е бил няколко стъпки напред. Дори той вкарва своите агенти като доктор Миркович и Теофан Райнов да станат шефове на черния кабинет, който преследва Левски. И те успяват да вземат от черния кабинет, проформа, разбира се, агенти, успяват да вземат 3000 златни турски лири, османски лири, чрез които Левски си финансира първата обиколка на комитетите и даже вестника Дунавска зора. Относно поп Кръстю, за първи път се показа требника му, неговият требник. Требник е като тефтер, нещо като дневник. Богослужебен тефтер, да. Дневник, в който той описва обаче какво се случва с българската църква и духовенство и описва кои са предателите на Васил Левски. Последните 4 страници от тефтера, където той пише погледни на 154-та, са изгорени от Марин Поп Луканов, за да не се знае, че те са хората, които предават Левски, го натопяват. Но въпреки това в свещенодякон Игнатий, неговата статия вътре в дневника му, всъщност става ясно, че това е Марин Поп Луканов, Димитър Пъшков, Величка Хашнова, Стария Поп Лукан, тези, които всъщност са в основата, заедно с Любен Каравелов и Станио Врабевски, на предателството на Левски. Той е натопен умишлено, още с хващането на Димитър Пъшков и Марин Поп Луканов след обира в Арабаконак. Каймакамът, който е губернатор на Ловеч, се договаря с сестрата на Марин Поп Луканов, Величка Хашнова, тя да изкаже кога ще дойде Левски или да помогне да го заловят. Тя изплашена отива в София, договаря се с брат си. Левски изпраща писмо чрез нея да мълчат. Те обаче не са мълчали. Тя успява да създаде чрез по-малкия си брат няколко фалшиви писма между Левски и Поп Кръстю, като Левски иска тези писма да ги прочете, тя му изпраща писмата, той разбира, че това не е почерка на Поп Кръстю, в които писма пише, че Поп Кръстю иска да си размени, да се разбере по-мъжки с Левски, че ще го предаде.
Тогава Левски пише едно писмо от 12 декември 1872, в което пише изключително писмо, само черновата е останала, оригинала е изгорен от Марин Поп Луканов. И той казва: пророкувам предателство, още 12 декември 1972, а той е заловен на 27. И знам кой е предателя. Аз ви казах, че цървули от вашата кожа не стават и вие сами сте си виновни и ще дойда сам да покажа предателя кой е. Страх ме да дойда в града ви поради предателството. Перефразирам го писмото. Може да се прочете. Да, дадено е, има го. И той пише, че всички писма и архива целият трябва да бъде предаден на единствените, на които има доверие, Николчо Цятков и Мария Сиркова. Тя изпраща архива, като Левски казва, че на Мария Сиркова в никакъв случай да не казва на никого, че той е дошъл. Сега Величка Хашнова решава да предаде Поп Кръстю, защото Поп Кръстю също е заловен след Арабако-Нашки обир. Прибили са го, мъчили са го много, вадили са му ногти, забивали са му пирони в пръстите, но той не изказва нищо. Самия Петър Левски, брата на Васил Левски, след освобождението отива да убие Поп Кръстю, но не го е убил, защото Поп Кръстю му е разказал цялата истина, дал му е архива и Петър Левски всъщност казва на жена си, че Попа не е предател. Веднага след като се създават фалшивите писма и Левски е заловен, Величка Хашнова изпраща до комитета в Торян едно писмо: внимавайте, Поп Кръстю е предателя на Левски, бягайте. И започва от тогава лъжата. Веднага след това, по-късно няколко месеца, в вестник Свобода на Каравелов е написано, че е виновен един поп и още двама, Добри Кръчмаря и Пано Бонжора. Те наистина имат вина. Добри Кръчмаря и Пано Бонжора разбират, когато Николчо Цятков отива за къкрина с Левски. Това става деня на 26 декември, 25-6, т.е. 26 декември, след обед, и тогава Пано Бонжора, който е османски и турски шпионин, заедно с той е българин мухамеданин, между другото, за този, който залавя Левски, Али Чауш, отиват да завардат прохода на Пазимост. Те вече са знаели, че Левски ще премине. Благодарение на това, че един от комитетските дейци в хана на Добри Кръчмаря е казал неволно, питайки го Пано Бонжора, който вече е знаел от Величка, че Левски ще дойде тези дни: тук ли е Николчо Цвятков да говоря с него нещо? И те му казали: не е тук. И Пано Бонжора питал: ми тогава къде е? И те казали хората вътре в хана: замина за Севлиево и за Велико Търново, което веднага е навело на мисълта на Пано Бонжора, че той ще се срещне с Левски. И е тръгнал да го преследва. Левски се среща с двете заптиета, Аслан Олджолу и Али Чауш. Те са българи мухамедани, не са турци. Важно да се знае, че по-голямата част от хората, които са го хванали, са българи мухамедани. Полицията, това са вече от кръвния данък. Еничари. Али Чауш се усъмнява в Васил Левски, но не е знаел
въпреки че горе от планината е видял, от склона е видял, че те се събират с Николчо Цвятков и не отива да си види стоката през декември месец, когато празнуват всички. Целият Ловеч е бил обграден от шпиони, много шпиони, английски, френски, български, османски. Левски е отишъл в Къкрина и интересното, за което историците сега пък се опитват, част от историците да преиначат, е, че от толкова хана, които са били, единствено в Къкринския хан влизат. Опитват се някои от тях да кажат, да преиначат истината, че Левски е заловен случайно. Това не е вярно, защото самият заптието, което по-късно идва Али Чауш, заедно с цялата османска полиция от Ловеч, които идват, над 20 полицаи, всъщност са обградили целия хан. Второ, ето тук е добре да цитирам около залавянето. Юсеин Бушнак, който е бил също част от тези, които залавят Левски, макар че е ранен от самия Левски. Извинявам се, че така го търся, трябваше да го отбележа. Ето сега ще го покажем. Какво казват всъщност на вратата? Когато вече на 26-ти са вътре в Къкрина. Ето това ще го цитирам след малко. Всъщност аз се питам, защо Левски, знаейки, че е предаден, не е избягал? Това е първото предателство. Всъщност Левски е знаел, че вече навсякъде му е дадена снимката. Още на малка Коледа в къщата на неговия приятел и спонсор на делото Яким Шишков, той е предупреден и казва: Яким, бягай, предали са те. И Левски каза: аз не мога да избягам, защото трябва да взема архива. И тогава ще отида в Румъния да се разправям с Каравелов. Въпреки това той е предупреден няколко пъти. Още на 12 декември е бил предупреден Левски да не влиза, след като изпраща в Ловеч, след като изпраща писмо съгледвач, един дякон на Давид, мисля, че се казваше, изпраща един дякон, свещенослужител, който да разгледа какво е положението в Ловеч, и тогава той му донася, че не трябва да влезне в Ловеч по никакъв начин, защото вече има страшно много агенти, които го преследват. Левски е знаел, че е предаден, но нямаше да бъде хванат, ако нямаше още едно последно предателство, да се каже, че това е той. За да се знае, че в Къкринското ханче той ще отседне, специално той. Това става поради няколко обстоятелства. Едното е Пано Бонжора или Бонжура. Той отваря първия проститутски дом в България след освобождението в Ловеч с част от парите на заловения Левски. Заради заловения Левски. Той е бил внедрен в комитета малко по-рано, Левски разбира за него и той успява да избяга. Никой не го е харесвал от хората в Търново и Ловеч. Знаели са, че е помак и че работи за турското разузнаване. Той е бил много жесток и кръвожаден.
но се е заканял, имайки снимките на Левски, да го намери и да го заловат заради парите, не за друго. Той си е търсил пари. Работил е с Али Чалуш и двамата са се сравновавали кой да вземе парите. Може би имало някаква договорка между тях при залавянето на Левски. Това са двамата. Третият много важен предател е в Къкринското ханче един селянин, който е стоял и е чакал до вратата сам, без да се говори с нито един от хората, които са били в хана. Тогава имало над 20 души. Много странен тип, който просто е стоял в един ъгъл. И когато Левски влиза, той е скочил срещу Левски, казал: ти кой си? Какво правиш тук? И Левски е щял да отговори, не е бил маскиран, но Христо Цонев, латинеца, който е ханджията, се е изплашил и казал: това е Христо Големия. Христо Големия е ловчанлия, който се познава от познат е в Ловеч, в Търново, в Севлиево, и Христо Големия е бил всъщност познат на този селянин. Христо Големия, Иванов Големия, е и тайната полиция, част от тайната охрана на Васил Левски. Той е имал охранители, които са го пазили по пътя, но в този момент е бил без него. И той казал: ти не си Христо Иванов Големия, ти си някой друг. Ти лъжеш. По някакъв начин Левски е успял да го заблуди за кратко, но след това изведнъж той си тръгва и напуска хана. Той отива в полицията и е казал, че има странен човек с руса коса, който е влезнал и е непознат в Къкринското ханче. Оттам нататък е донесено. Величка е стояла и е чакала през цялото време да и се каже знак. Те са показали снимката на този, който е селянин, т.е. Величка също е имала снимки на Левски. Когато той е казал да, прилича на него, Величка е казала: трябва да е той, защото Ганко Маринов, лисицата от Троян, е донесъл писмо. И никой не знае защо това писмо от Троянския комитет идва при Величка, при условие, че е забранено Левски да общува с нея, той самия е забранил. И на нея и е казано, че на 26-ти Левски ще пристигне в Къкрина. Тоест, тя е знаела, че на 26-ти ще пристигне, предупредила е османската полиция, заптиетата са знаели, че ще мине Левски. Те може да не са предполагали в минутата, когато той преминава с Николчо през Пази мост, но са се усъмнили и сказали: най-вероятно това е Левски. От тук нататъка те не са знаели, че ще отидат, че той ще бъде в Къкринското ханче, защото не са го проследили. Но този последен селянин, който е бил там, отивайки при Каймакама, вдигайки Величка, вече се е знаело, че няма кой да е бил друг, освен Левски. И те директно избират Къкринското ханче. Оттам нататък те преджобват всичко около стаята му и, пътувайки до Ловеч, спират Николчо Цятков, пребиват го и казват: това ли е свинята Левски? Нали, ние знаем, че това е Левски. Той не казва нищо. По-късно Николчо Цятков умира. Каймакама сутринта рано, там е бил и Пано Бонжора, който го познава.
Каймакама вади 3 снимки на Васил Левски и каза да ти е познат този човек. Левски навел глава, окървавен, казал, че не го познава. Каймакама се засмял и казал, ние знаеме, че това си ти. Така че те са знаели, предателството става от много хора, но най-вече заради Величка Хашнова, Пано Бонжора, Добри Кръчмаря, един чорбаджия, който Левски е предупреждавал много пъти, че трябва да участва в делото, но той е мразил Левски и българите. И този последен селянин, чието име за сега не го знаеме кое е. Значи предателството на Левски се е извършило поетапно. Поетапно, да. Поетапно. Как всъщност е протекло самото залавяне? Но поетапно, но започвайки с Каравелов, сериозното предателство вече е след Димитър Общи и Величка, която създава плана за залавяне на Левски, фалшивите писма, за да може Левски да дойде да ги вземе, договорката и с Каймакама, тъй като Каравелов през това време е мълчал и е избягал с протекция на Руската империя. Тогава Руската империя е мълчала 1-2 месеца и нищо не е казала. След като вече е заловен Димитър Общи и той изпява половината комитети, Величка договаря свободата на брат си и на Димитър Пъшков, които стават първи кмет. Брат е Марин Поплуканов. Марин Поплуканов става кмет на Ловеч, Димитър Пъшков става народен представител. И живеят доста добре след освобождението. Мародерстват между българите, убиват хора, които не са им угодни. Създава се мафията в България. Това го казва и Константин Величков, великия министър на просвещението и художник и писател и революционер. Поп Кръстю е набеден за предател, низвергнат, правен е опит да бъде отровен, накрая го отравят. Не е вярно, че той е умрял от туберкулоза. После убиват и синовете му и жена му, която е била чистачка. След като Величка е договорила залавянето на Левски, тя започва след освобождението, заедно с брат Марин Поплуканов, да обработват най-близките хора, а именно Мария Сиркова, която започва да си измисля различни неща, че Левски като го заловили, той отишъл до нея, казал и до къщата, дай ми малко вода, слезнал, заптието го изчакало от колата, надигнал малко вода и сипал, дал и в пазвата едно писмо, което тя цитира по-късно. След това дори Христо Цонев Латинец разказва неща, Николчо Цятков, които не са верни. Много години след смъртта на Марин Поплуканов, вече възрастна, Мария Сиркова казва, че Левски никога не е отсядал при тях след като са го заловили, че Поп Кръстю не е предателят и всъщност предатели са Марин Поплуканов и Величка Хашнова и че тя е била под насилието им, че ако тя не каже тази истина, ще остане лишена от работа и дори ще очистят, ще бъде убита. Самото залавяне, как е протекло? Не можах да кажа точно какво казват, за да може да стане ясно, че той е предаден. Не знам на коя страница беше, но в книгата пише. Всъщност искам да уточним и това. Какво е точно формалното обвинение? Под каква точно форма е заведено обвинението срещу Левски? Значи, когато Левски на 25-ти, да подчертая, на 25-ти отива при Мария Сиркова, на 26-ти е след като е преминал Пазимос, е вече в Къкринското ханче.
От Ганко Маринов Лисицата на 24-25 получава Величка писмото, че Левски ще дойде. Тя е докладвала вече на Каймакама и всички знаят, че той се очаква. Междувременно един османски шпионин, който е бил турчин, е бил любовник на един от Троянския комитет, българин. Като българин е работил срещу Османската империя, пък онзи срещу Левски. Но са били гаджета и отсядайки в Ловеч на 25-ти, турчинът казал на българина, че да се знае, че му е казано, че той ще дойде и те вече са пуснали различните шпиони, които ще го хванат. Било е докладвано от жена, че Левски ще дойде. Жената е Величка Хашнова. За това нещо пряко документ има в писмото от 12 декември на Васил Левски, който пише даже с главна буква В, ВАС, което означава Величка, а не с малко В. Тази специална форма на обращение показва, че той знае много добре какво тя прави и той обяснява вътре за фалшивите писма, които тя е написала. И е провалила цялото дело. Когато Левски е заловен, той скача и хваща 2 револвера. В устата си е имал кама, през задния вход на ханчето. Отзад на плета са го чакали 3 души с пушки, които са били приклекнали. Той прескача, но пада панталоните му и той падайки, прави кълбо. Като успява да остане по-бельо само, нападат го. Докато го нападат, единия му отрязва ухото, лявото ухо, цялото му ухо отрязано. Левски го убива, втория там бушняк го застрелва, но не го убива, ранява го. Започва една схватка и те не са могли да се справят, няколко души с него, и тогава единия извиква да го хванат и полицията идва и стреля. И стреляйки точно на орязаното ухо, му засяда и куршума. Падайки, те го пребиват с прикладите. Сега тук цитират някакъв османски документ, Левски, как казал, че излизайки го хванали само, но той не е могъл да говори. Братята Ганеви, ако не се лъжа, от съседния хан, са разказали точно как е заловен Левски, защо ако Левски не е преследван и не са знаели, че това е Левски, ще заловят и братята, които нямат нищо общо. Защо ще заловят ханджията, който току-що се е връщал и той няма как да знае дали е Левски или не, независимо, че той е в комитета. Защо преджобват всички вътре, отварят печката да видят дали има документи изгорени, леглото му, значи те са знаели. Залавят го, вързват му ръцете отзад, превързват го отгоре-долу набързо, сменят 2 конвоя до Ловеч, от Ловеч до Търново с 250 души охрана и артилерия с бронирана кола. В Търново вече там си признава, те са знаели много добре. И от Търново до София отново 300 души конна полиция. Убиват го неправомерно. Турция трябва да се извини днес за това нещо, но трябва да имаме държава да го поискаме, както и Руската империя, защото едно писмо на граф Игнатиев след убийство на Левски пише, че Митхат Паша и английското разузнаване чрез Османската империя са послушали да не се разглася много обира в Арабаконак и че Софийската афера с Васил Левски е минала благополучно,
в полза на великите сили на Русия, като са го убили и е послушан интереса на граф Игнатиев да бъде ликвидиран Левски. Това писмо за първи път фототипно го показахме и за да може да бъде убит Левски обаче се измисля едно наказание по член ето сега ще кажем кой е члена. Uh, 55 алинея 1 да видим. Само една секунда. Не, 174. Тоест той е обвинен по някакъв... Убите по член 55 алинея 1, член 56, член 66 и 174 член алинея 2. Всъщност, заради 174 член алинея 2, Левски е убит. Членът гласи: ако някой без да ще убие някого, туря си вълкови до 15 години. Обаче това убийство, ако се случи във време, когато прави друго някое злодеяние или преди да го свърши, или после, откак го свърши, или с намерение да не прави едно престъпление, наказва се според закона със смърт. Член 174. За да може обаче да го убият и този член да бъде вкаран в присъдата, Левски е трябвало да бъде натопен. Как го натопяват? След като се фалшифицира едно писмо от Левски до Любен Каравелов, в което един калиграф на Иванчо Хаджипенчович, който осъжда Левски, българина, той е бил заместник главен прокурор на Османската империя, прави това писмо, нареждайки му отгоре, и в което Левски казва, че съжалява за убийството на този Ратай. Само че тук не сме ги публикували османските документи, само съм цитирал. Аз ги имам османски документи, ще ги публикуваме, в което Левски казва: аз не съм присъствал на убийството на този Ратай и не съм бил на мястото, когато той е убит. Вие лъжете, за да ме убиете. Обаче няколкото души, които са направили това престъпление пак без разрешението на Левски, между които Вутьо Ветьов и Иван Ветьов, скачат срещу него в съда и казват: ти си убиеца, ти го уби, ти ни накара, ти лъжеш. И на комисията е било прекрасно да го осъдат по този начин. Дошло им дюшеш и го осъждат неправомерно, без разследване, на смърт, за да могат да го убият. Има две фотографии на Левски: фотографиране преди да бъде убит в затвора и след, като е обесен. За сега не са показани, укриват се, дано ги намерим. Самата екзекуция, знам, че има скица. Има скица на екзекуцията. На по-късно Лазар Биненбаум, значи нарисуване, по време на обесването е нарисуван, за да се покаже на Османската империя. По-късно Лазар Биненбаум прави скица и после прави рисунка. Това е един много известен художник, световно известен, непознат за българите. За първи път се показва неговото име. В Националната библиотека има вестник с неговото изображение на обесването, но не се казваше досега кой е автора. Лазар Биненбаум се казва.
И неговите картини сега са около 10 милиона долара едната му картина. Така я равняват. Скицата е в Истанбул. Оригиналната скица. Споменахме граф Игнатиев. Какво е било поведението на Аксаков? Аксаков през цялото време е работил, за съжаление, срещу България, като той е искал да има голяма сръбска държава или някаква друга такава многофункционална, без националност на Балканите. По-скоро Съединени Балкански щати, но без националност. Това е искал между другото и граф Игнатиев, но е щял да даде някаква власт на сърбите, които винаги са били троянски кон. Аксаков пише в дневника си, че всяка печалба всяка победа на българите е смърт за Русия. Ботев се е срещал с Аксаков, не са се разбрали. Дори Аксаков веднага казва на английското разузнаване, че Ботев е тръгнал ще тръгне с параход по Дунава, което е изключително предателство за нас. Аксаков е бил много пъти освобождавал затворници, които не заслужават, както примерно Марин Популканов и Пъшков, а Левски е умишлено убит, както и убит от граф Николай Павлович Игнатиев. Да завършим с едно откритие на господин Тончев. Да. С което да зарадваме всички българи. Да. Не знам дали ще го признаят историците. Бистрица има 3 тополи долу народе. Това народе, всеки го тълкува различно, надали може да се изтълкува цялото му значение, такова, каквото Левски тогава го усещал, но можем да кажем абсолютно отговорно, благодарение на господин Тончев, че най-късият разказ е написан от Васил Левски в света. В света най-късият разказ, който символизира цялата народопсихология и положение на българите днес в България. Може би болката, може би разочарованието на Левски понякога, но и в никакъв случай отказа на Левски да работи. Това го показва неговата буквална саможертва, защото когато е бил изправен в трибунала, който е изкуствен, една специална комисия създадена от Цариград чрез граф Игнатиев, Левски е могъл да приеме условията, дори са искали да го направят главнокомандващ на отделение на самия Васил Левски. Той отказва и знаейки, че е натопен, знаейки кой го е предал, знаейки, че неправомерно го убиват, той не приема нито едно условие и остава верен до край. Такова нещо в световната история има неколцина такива мъже в новата история и жени, така че но Левски е този блестящ пример, който трябва обаче целият свят да го знае. Специални отделения и разузнавания го знаят, специални историци го знаят, както Мерсия Макдермот, но моята мечта е целият свят да знае Левски. И Америка, и Русия, и Англия, и може би малко по-натам това, което много искам да направим с помощ от българи и от чужбина, е да популяризираме Левски на чужденците.
Защото целият свят знае Че Гевара, а всъщност Левски е примера на Че Гевара. Примера на Че Гевара, точно така. Къде може човек да намери книгата? Доколкото са останали още книги в издателство Нитон, в сайта на издателството artiton.com и това е единственото място, тъй като издателството е малко, няма възможност за разпространяване в по-борсите и не смятам, че трябва да се дадат 50% на една борса. Нали, това може и да не го казвам, но толкова струва. 50-60% иска борсата за разпространение на книгата. Нещо го пропуснахме в началото на разговора. Книгата започва с 5-6 страници, изредени с помоществователи, или както ви ги наричате... 16 страници. Съдейственици. Съдейственици, да. Сега вярвам, че всеки родолюбив българин има тази мечта, вашата, Левски да стане известен и в света и да бъде пример за младото поколение. Как хората, които искат да помогнат финансово на вашето дело, биха могли да го направят? Много бихме искали да направим книга за Ботев. Истината за Ботев, политика, революционера, хуманиста. Абсолютната истина с много интересни факти около него, които се пропускат умишлено. Политика Ботев. Истината за убийство на Христо Ботев, такава каквато е. Както и Гроба на Левски. Но за да можем да ги направим тези две книги, както и да се закупат нови архиви, само за тези книги, смятайки големината на едната книга, по ефтино направения начин, да не бъде скъпа, да бъде не повече от 20, 30, 40 лева на книга, както и това да ги подариме поне в 1000 бройки на студенти, макар че са малко 1000 бройки. Тази книга я подарихме в 10 000 бройки на ученици, но се намери един човек, който да даде парите, един българин, на когото много му се възхищавам за родолюбието и себеотрицанието си, защото той не желая да му се казва името. Без пари не можем да ги издадем. Просто не можем. Информацията, дори да я публикувам в интернет, аз ще я публикувам, тя ще се изгуби, няма кой да... Трябва да бъде на хартия и да се раздава безвъзмездно, но една такава книга за Ботев ще струва не по-малко от 30-40 хиляди лева. Отново. И за Левски около толкова. Благодаря ви. Ако може някой да помогне да се свърже по някакъв начин с мен, има как през Фейсбук. Подготвяме тук до края на месец, февруари, сега ще пуснем сайта свободниархиви.com. Опитваме се да напълним целия сайт с архивите, обаче много бавно се сканират, много бавно се обработват и затова не сме го пуснали, тъй като ако го пусна с 20 архива, ще започнат атаките, че отбиваме номер, така че молим още малко за изчакване. Благодаря ви, господин Дренев. На добър час в благородното дело. Благодаря и аз.